Автоматична машина за вакуумно затваряне с 6 глави, която може автоматично да сортира капачката, да покрие капачката върху бутилки, след това да вакуумира и да завинти капачката във вакуумната камера. Проста структура в линейник, усъвършенствани световно известни компоненти на марката в пневматични части, електрически части и работни части. Той може да осигури достигане на ниска отрицателна степен по време на вакуум и да затвори капачката на херметична вакуумна камера. Нанесете свързващ елемент, за да се свържете с въздушния конвейер, който може директно да се вгради в машината за пълнене.